Майко. През Йелен, това пак е от Bitcoin Magazine, заявява, че по-висока инфлация се очаква през следващите няколко месеца поради технически причини. Технически причини. M2 Money Stock Fall Discontinued. Буквално спряха тази графика да е черта. Това са технически причини. И ето като ето отговор също е топ-топ. Ние се не очаквам да видим, да имаме финансова криза in our lifetime. В смисъл, докато ние сме живи. Нали? По-нататък може да има финансови кризи. Но не очаквам да имам на секрета. Вижте, добра шумора. Баба Елен. О, май гад, дед. Ужас, ужас, ужас. Не е добре работа. Не е добре работа. Минаха празниците. Знаете, споменах, не дейте да такова да говорите на тема крипто. Не дейте да измъчате вашите такива роднини. Аз не послушах съвета си, повди на темата за биткоин. Не се издържах просто. Сдържах се много дълго време, накрая обаче не се издържах. И се оказа, че един близък до мен човек буквално си държи парите в сейф. Няма доверие на банката. Държи всичко в кеш, в пари в брой. Се избравя името на най-гърналата банка от преди 5 години, 6-7 години, колкото беше там. След това, особено след него инцидент, няма никакво доверие на банките. Всяка една заплата, тегли ги пари в брой, закарал в сейфа. Тегли пари в брой, закарал в сейфа. И се разплаща с пари в брой постоянно. В такъв свят живеем, в който финансовата система, която е, има монопол, хората и нямат доверие. Представете ли си колко е счупен света? Представете ли си каква остра имаме нужда, остра нужда имаме от биткоин? И все още обаче има толкова много скептици, които казват, ма той е пирамида, той е балон, той за коми е. Трябва да пусна една анкета. Имате ли доверие на банките? Ще пусна една така анкета. Аз лично нямам никакво доверие. Поради хиляда една причина. Technically we printed way too much money, technically. Поради технически причини имаме по-висока инфлация. Техническите причини. Принтирането на парите, които са в трилиони. И technically, технически погледнато, практически погледнато, принтирахме твърди дълго пари. Практически погледнато. Ужас. Oh my god. Продължаваме напред, обаче баба Елена и тази усмивка е това просто е чудна снимка, чудна. О май гад. Дайте продължаваме напред. Банка Фингон, гавернера, казва, че хората, които инвестират в криптовалути, трябва да се подготвят да загубят всичките си пари. Това тук е покупателната сила на британския паунд, на лирата, от 1209 година до 2019. Сега това, нали, очевидно е доста дълга графика, сега са 800 години графика, но има ли значение? Има ли значение? Когато казваш, че когато инвестираш в криптовалути, трябва да си готов да си загубиш всичките пари, не трябва ли тогава да повдигне въпроса, е добре, ако си държа спестяванията в фиатните пари, не трябва ли също да съм готов да загубя всичките, само забежете, all their money. Обаче идеята тук е, че всичката стойност. Нали? Защото, инвестирам там 1000 лева в биткоин, утре биткоин удари 0, умре проекта, край. Окей, загуби 1000 лева. Ми тия 1000 лева, след 50 години, ако ги оставя на моите правнуци, като Чарли Мънгър, те ще да остави на тъсна Мишел, маската там, да гледахме преди малко. Каква стойност ще имат? Защото не е въпрос до цифричката, не е въпрос до бройката, въпросът е до покупателната сила. Знаете, за дядо ми оставил ми пари, 28 години по-късно сред всичките лихви аз вземам 35 лева. И банката ми се смее в лицето.
Така че да. Да гледаме 800 годишна история. След като говорим за големи институции. С 10 века история, с 20 века история. Добре, сега тук прекалих цифрата, но разбрахте ме. Дете, еди си коя банки се гордеят със себе си. Основани сме 1800, не еди си коя година. Щупен е света. И повечето хора не го осъзнават. Има една песен на, мисля, че беше на DMX, The Rain. Или на, да, на DMX мисля, че беше. И там се пее това, че нещата са по начина, по които са последните 10 години, не означава, че трябва да са така и следващите 10 години. Та така и с банките. Просто хората са свикнали. Лесно име, защото са свикнали така, защото няма неясно. Въпреки, че има толкова много неясно, това е друга тема. И се чувстват спокойни. Много е щупен света. Говорейки за щупени неща,